Тристранната онлайн връзка се осъществи от фоайето на планетариума в Смолян. Участваха и ученици от професионалната гимназия по компютърни системи и технологии в Правец, както и гимназисти от Разлог и Търговище. Виртуалната разходка представи основните корпуси в ЦЕРН и дейността на мегасъоръжението, известно като големия дронен колайдер. Беше изключително интересно, защото можахме да влезем на места, където само служителите на ЦЕРН могат да влизат, да бъдат. И освен това, разбира се, научихме, чухме много интересни неща, които екипа от български учени, работещи в ЦЕРН, и тези, които се бяха ангажирали с тази визита, представиха за нас. Домакини на виртуалната разходка бяха екип от петима български учени. Сред тях инженерът Анас Батинков от Смолян. Той разказа, че съоръжението се намира на 100 метра под земята на територията на Швейцария и Франция. Диаметърът му е 27 км и в него работят над 8000 души, сред тях и близо 100 българи. Публиката успя да види огромните машини и следващи мощта на елементарните частици. Визитата за мен беше изключително полезна, понеже доста подробно се запознахме с експериментите и с провеждането им. За мен най-интересното беше как стават самите сблъсъци на частиците и това, което се получава от тях. Видеомостът продължи близо 2 часа, в които посетителите се потопиха в атмосферата на ЦЕРН, там, където учените търсят отговор на едни от най-интересните въпроси за възникването на Вселената. От планетариума бяха доволни, че тази среща разпали интереса на смоленските младежи, а може би сред тях е и следващото попълнение от български учени в ЦЕРН.